Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на House Flipper. Най-накрая излезе цялата игра и искам да ви покажа колко много къщи мога да закупя сега, така че имаме невероятно голям избор. Понеже нямам много пари за момента, ще се наложи да поработя преди да започна с купуването и препродаване на къщи и първата къща, която ще чистя е на студенти, така че бъдете готови за нещо ужасяващо! Майко мила! Оле-ле, колко много алкохол! След като почистих стаята, искам да ви покажа новото нещо, което са добавили, а именно почистването на прозорци. Това нещо се управлява наистина гадничко и докато му свикна, доста зор си дадох. Хоп-хоп, пък и този звук, дето издава, малко ме хваща с комина, скръц. Не може да напускате чистенето на прозорци, докато целият прозорец не бъде изчистен. Естествено, може да има малки петънца, но ако има някое по-голямо, няма да ви даде да излезете. Оле-ле, майко! Тази стая е отвратителна! Боже мой! Какви са тези студенти, бе? По-скоро тук са живяли долнопробни алкохолици. Ле-ле-ле-ле-ле-ле! И това... Майко, бабулечки! Чакай малко, бе. Бързо, парксмукачка. Оле-ле! Ужас! Настръгнах целя! Колко е гнусно само! Представяте ли си тези бабулечки да са във вашата кухня и да ги гледате как се разхождат по стената? Ил, отврат! Изчезни! Не мога да я хвана тази! О, не! А, добре, хванах ги всичките. Надявам се повече да не попадам на такова чудо. О, не! Като казах, че не искам да попадам, не казах точно отсреща да има още толкова. Оле-ле! Пъте тук дори са повече! Ааа! Боже! Побиват ме тръпки вече! Това съм сигурен, че момичетата ще го гледат с ужас. О, колко са големи! Вай! Ами, готов съм с тази стая, не знам защо има няколко петънца, които обаче не ми дава да ги изчистя, може би все още не съм си апгрейднал до толкова чистенето, че да мога да ги изтъркам. Следващата стая е спалния, в която спалния обаче като гледам не се е спало, а по-скоро е било продължение на пиенето. Ето, че приключихме и с тази стая. Време е за следващата стая, която е банята. Добре, очаквах да бъде много по-зле. Тук имаме кръв. Аз май се оказах на место престъпление. Ето, че направо банята блесна, плюс че добавих и пералня. Много ме е страх какво ще видя в тази стая. Ох, нека видим обаче. Добре, не е толкова зле. Има повече бокуци,
Чистенето не е кой знае колко много, така че тук ще приключим наистина бързо. Вуала, готови сме и с тази стая. И аз имам да ви казвам нещо, и това е, че няма да довърша тази къща до край, понеже заплащането е наистина доста ниско и просто не си заслужава да си губя времето да я чиста цялата. Едно, две, три! А! Имаме още една баня, която обаче почти не е мръсна. То тук вижте, ще свърша точно за секунди. И готово! Тук имам някъде мръсно, което обаче не забелязвам и просто ще го оставим така. Това може би ще бъде последната стая, която ще почистя. Охо, тук са спали двама, боже мили. Той един да беше, пак щеше да е много зле. Ето че най-накрая изчистих 70% от къщата и мога да завърша поръчката, която ми направиха. Преди няколко мисии изчистих къща за 10 минути и трябваше да боядисам една стена и ми платиха $5000. В момента горе-долу от 20 минути съм в тази къща, 23, забравих, че има часовниче горе. Та 23 минути и те ще ми платят само 4000, уау! Ето че най-накрая минахме към следващата ни задача и този път къщата, както виждате, е чиста. Уау, доживях да видя една чиста къща. Та днешната задача за нея е да бъде пребоядисана може би почти цялата, нямам идея, но това няма значение. Освен това, след като събера пари, може би и другата мисия и от следващият епизод на играта започвам с купуването на къщи и естествено там вече ще си правя каквото си поискам. Тази тук стая, която половината е тъмна, трябва да бъде пребоядисана в светло прасковено. Оха, готови сме! Така изглежда наистина доста яко, но за боядисването на това чудо ми отне почти 2 кофи с боя. Добре, сега попаднахме на една доста зелена стая, която отново трябва да бъде боядисана в същия цвят. Това според мен ще стане голяма простотия, понеже вижте, всичко просто е нагласено в зелено и изглежда доста якичко. Ето че сме готови и с тази стая, според мен така стана доста грозно, не знам вие как мислите, с зеленото беше доста по-якичко. О, ето че най-накрая ще сменим цвета и минаваме към Sleepy Blue. Приключихме и с тази стая и така както съм сега на леглото направо, освен да си легна и да си дремна малко, понеже прекапах. Както виждате, тук съм от 11 минути в тази къща, боядисал съм едва 3 стаи и вече парите, които ще получа, са повече от предната къща, която чистих 20 минути. Обиколих цялата къща и всички стаи, докато намеря кое трябва да боядисам. Накрая се оказа, че това е било коридорът. На мен червеното наистина доста ми харесва, но хората са решили да го направим в жълто. Готови сме на 100% и за свършената работа ще получим 6000, което значи, че вече ще разполагам с $51000.
Освен това, мисля, че тези хора имат много лош вкус, но мен това не ме засяга, понеже те ще си живеят в тази къща. Така. Както виждате, в момента имаме 4 имейла за работа. Само че, хора, аз направо прекапах, понеже вече снимам от 1 час и наистина доста ми дотегна да боядисвам, да чистя и да правя каквото и да било с къщната работа, така че до тук ще приключвам с този епизод. Бъдете готови за следващият възможно най-скоро, защото играта е напълно готова и мога да си я цъкам вече по всяко време, а не да ми бъгва и тук да не ми се запаметява като чистя, всеки път да чисти някакви такива глупости. Ако клипът ви харесал, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бъде, че гляхте. Бай-бай!